Датата е 30 май, а това е и първото ни пътуване с мотора за годината. Обикновено маршрута го подбирам според местата по пътя, които искаме да посетим. Именно те правят самото пътуване интересно, не толкова крайната цел. Но днес ще е по-различно. Трябва да стигнем до Пампорово транзит. Там ни чака вече традиционната среща Road Adventures for Bikers на meteorite.com. Ако вече сте гледали някои от нашите пътувания, знаете, че магистралите са едно от най-омразните ни неща. Затова при първа възможност хващаме някакъв път в страни. Важно е само посоката горе-долу да е вярна. Отбивката ни прекара през няколко малки селца и градчета. По това време на годината дворовете и градините са се раззеленили и са пълни с цветя с най-различни цветове, а по малките пътища дърветата оформят красиви зелени тунели. Достигаме и Кричим. От тук започва един от най-красивите пътища в България, виещ се високо над бреговете на язовирите Кричим и Въча. Но за него след малко. Сега е време за кратка почивка. А сега за самото трасе. Тук ще се опра изцяло на перфектното ревю на приятелите ни от Meteorite. В продължение на 61 км пътят криволичи покрай язовирите Кричим, Въча и Цанков камък. Разположен между ридовете на Девинската планина и Мурсалица в западните Родопи, той е сравнително централно разположен и лесно достъпен. Пътната настилка е наистина добра по цялото му протежение. Няма остри завои или фиби, но има няколко дълги обратни завоя с доста слаба видимост. Като цяло трасето може да се определи като доста скоростно и много често ни задминаваха пистови мотори направо като спрели. Освен настилката, завоите и гледките, другия огромен плюс на този участък е трафика. Той почти липсва. Именно това беше причината да го предпочетем пред варианта през Асеновград. Достигаме до стената на язовир Въча. Със своите 144 метра тя е и най-високата язовирна стена в България. От тук, под ясната долина на река Въча, в продължение на 15 км до село Михалково се разпростира изкуственото езеро. Релефът тук е толкова нагънат и набразден, че язовира придобива супер яка зигзагообразна форма. Десетки скрити заливчета и ръкави създават уникални форми, особено погледнати от високо. Точно за това е и едно от най-сниманите места в България. От село Михалково пътят се отделя от бреговете на язовира и навлиза към вътрешността. За разлика от останалата част на трасето, която открива безброй панорамни гледки, тук се движиш сгушен между склоновете. Пълна тишина,
Няма жива душа и просто се оставяш на пътя да те води. Тунелът Лясково ни извежда високо над бреговете на язовир Цанков камък. А там долу, под водите му, лежи стария път между Кричим и Девин. Днес, ако се разхождате с лодка по язовира, буквално плавате върху стария асфалт, мостове и километри история, които сега почиват на дъното. Докато преминаваме през широка лъка, е трудно да не забавим темпото. Не само заради тесните улички, а защото това е едно от най-красивите села в Родопите. Каменни мостове, кълдъръм и възрожденски къщи. Всичко е така, както е било преди повече от 100 години. Широка лъка е едно от местата, където българския фолклор е на централно място. Именно тук се намира Националното училище за фолклорни изкуства, а родопската музика е част от ежедневието на хората тук. Името на селото идва от широкия завой на реката, която преминава през него. И макар днес широка лъка да изглежда спокойно и подредено място, в началото на март селото се изпълва с хиляди посетители, дошли да видят и усетят тръпката на кукерските празници. Въпреки че днес просто преминаваме от тук, широка лъка е от онези места, които винаги са добра идея. Остават ни не повече от 15 км до Пампорово. Наближавайки, срещаме и първите групи мотористи, излезли да тестват някоя нова машина или просто да се пораздвижат из околностите на хотела. В този ред на мисли е време да намерим и хотела, който е и крайната ни точка за днес. За трети път сме на срещата Road Adventures for Bikers. Традиционно има опънати шатри на партньорите на събитието. Има множество екипировка и разбира се много мотори за тест райд. Като започнем с Alltrike 450 и X-Cape 1200 на Motomorини, минем през новият Suzuki V-Strom 1050, китайското бижу Kobe 800 Pro, 1000 MTX на CF Moto, кросаците на Kaio
Volk 800X и разбира се моите фаворити Moto Guzzi Stelvio и V85 DT. Не на последно място Yamaha Tracer 9 GT и безспорната класика Africa Twin на Honda. Честно да си кажа, не по-малко интригуващ е и паркинга на хотела. Струва ми се, че на тази пета среща за пръв път има толкова много чисто нови мотори. Абе, яко си е. Накъдето и да се обърнеш, има нещо интересно. Или някой нов мотор, или се зазяпаш и откраднеш идея за някоя нова модификация, която да прехвърлиш на своя. Общо взето, ако не си падаш по класическите мотосъбори, а повече те влече тръпката от пътешествията с мотор, това е мястото. Вечерта премина перфектно. Томболи, множество разкази за пътешествия и за различни краища на света. Някои от тях толкова невероятни и завладяващи, сякаш от документален филм на Discovery. Но то няма как и да е друго, когато се съберат на едно място толкова много хора, устремени към залеза, както казва един мой колега. Понаспахме се и както предния път на Сърница сме от последните останали. Паркингът е почти празен, а прогнозата за времето обяснява всичко. Очакват се гръмотевични бури. Тръгваме пък да видим. Интересното е, че първата среща преди 5 години си купихме дъждобрани, защото там беше ясно, че ще ни вали. А смешното е, че от тогава почти няма пътуване, в което да не сме ги ползвали. До тогава, години наред, никога не ми е бил нужен дъждобран, но сега са под ръка, така че сме подготвени. От тук нататък ни очаква само пътя обратно към София. И разбира се, вечния въпрос: ще ни вали ли и този път? За навръщане избрахме да минем през Чепеларе и Асеновград. Като трасе е много приятно, но както винаги е и по-натоварено от към трафик. Пътят следва естественото ждрело на река Чая, известна още като Чепеларска река. Само за около 50 км трасето се спуска от 1100 метра надморска височина при Чепеларе до 160 метра при Асеновград в Тракийската низина. В исторически план пътят е изключително важна артерия от векове. Това е бил един от основните римски пътища, свързващ Филипопол, днешен Пловдив, с Беломорието. А ако карането на мотор не ви успокоява нервите, Нареченски бани е следващата ви спирка, или както е известен още, курортът на нервните.
Тази шега идва от факта, че селото е било основен курорт за лечение на нервни разстройства. Тук има 3 основни минерални извора, но най-голямата атракция е соленото изворче. Водата в него съдържа изключително висока концентрация на газ радон, около 1200 емана. Това го прави един от най-радиоактивните извори не само в България, но и в света, който не само не вреди, а е лечебен. Ранното достигане до Асеновград и хубавото време ни подлагаха да започнем да мислим на къде точно да тръгнем сега. Направо към вкъщи или към първото интересно място, което си харесаме на картата. Докато се чудим, отговора сам дойде. Навлизайки в Пловдив, небето се смрачи и се изсипа проливен дъжд. Време е за дъждобраните и гаскам къщи. Само 40 км по-късно слънцето започва да пробива разреждащите се дъждовни облаци. Макар че дъждът провали плановете ни, се наслаждаваме на пътя до последно, преди отново да се качим на магистралата. Каквото било, колкото и да ни се обикаля, в крайна сметка трябва да се качим на магистралата към София. Уикендът завършва благополучно. Изкарахме си страхотно. Огромни благодарности на момчетата и момичетата от meteorite.com за перфектната организация и поредната страхотна локация. И до година и 6-та среща Moto Adventures for Bikers.